Така, ай сега намерим дълбочината на горния. Всички тия ръбове. Долу. Трябва да свържиш с хаш. Долните кой ще ги свържи? Настилката или... Настилката. Чертаем перспектива на това, което виждаме. Ари сега, от една точка, долу на хикса, насам трябва да нанесеш дълбочината на етажа, от тука до тука. Която е? Нали ви каза, 9 метра, 18 сантиметра. Това е мащаб. Така, тая точка сега с какво трябва да я свържиш? Не. Мисля нагоре? Не. Е, там си. Това за какво ти е? Всяко е подъкривен. Стоп! Е, тая точка ми трябва. Е, тук, къде пресече това, отхаш до там. Да. А не махни тая линия. Вземи си линия. Тръгълника ще трябва обаче. И точно това наблюдение е някъде. Така. Вигнанието на квадрата се отходи на всички квадрата, който е чул. Все така си бе. Явно. Точка. Това е точка Б. Ама ако вземеш да чертаеш, точно цена няма да имаш. Ето ти дълбочината на етажа. Ай сега направим тази туалетна тук. Ако обаче това не е куб, сега трябва да пуснеш тази стена надолу, хикса, примерно. Коя стена? Значи аз не работя с тия път. Камната е бъде по... Това е нещо. Вътрешната част. Това е делата две. А, така и сега примери от разреза до тази стена колко е. Това е делата две. Това нещо е едно, нещо две. Айде да не си го. Но там? Не сам. Навътре в пъст. И това, а за да го получи, аз тук трябва да нанеса А върху две. Така, сега, една точка трябва пак да я свържи с хаш. Не тая. Тая. А тая е свързана с дистанционната. Като пресечеш тая. А може да се върши. Айде сега нагоре. Дай, дай, дай догоре до покрива. А така, сега какво правим? Насам. От тая точка и от тая точка насам. Стоп. А така, колко е широк сега кенефа? Един метър. Добре. Нали? Един, да. Един метър в 1 към 25. Колко става? 4 см. 4 см. Не там. На разрезната повърхност.
светлина нанасяме в мащаба. Не там. Ала, от тук? Еми, откъде предлагаш? Из хаш. Из хаш? До къде? До тук. Еми, до там де. А, така. А, сега пусни една вертикалка. Стига. Ето тук. Ето тая. А, сега тия точки ги свържи с хаш. Гледам как чертай ти ми иди да ви самоубия. Сега да го почиля сам туалетът. Колко е? Ми ще го измериш, но и с това имаш линейка. 1,20. 2,4. Не от там. Махни го линява. Нали от тука до тука беше да. До туалетната, значи от тука насам трябва да нанесеш. Мислете? Хайде сега с какво свързвам? Хаш. Хаш друг път. Шамар зад врата. Тие дистанционни точки ги забравят. Не, дай. Стига. Сега получената дълбочина. Така това. Къде трябва да го нанесеш? Насам. Насам, ама не баш. В момента си нанесъл е по този ръб. Значи първо тази дълбочина я нанасяш тук и после я пренасяш успоредно до това. Разбрави. Така. Тук. Айде сега с линялчето я пренасяш. Това ти е. И тя е много скосена, защото е близо до главната точка. Ей, това ти е. Туалетната. Да. А ти кога може да ги поистрим? Малко или не може? Не можеш. Ама, сигурен съм, че вече не е. Това се зависи изцяло от теб. А да видим от другата страна какво се случва. Имаме балкон. Това какво е? Зеркалото. Ама не до там. А до там? До там е в разрез. А в перспективен разрез... Ти няма да дойдеш от там. Няма да дойдеш. Къде е козирката? Тя е тук нека. Значи без това. Тук тази стена се качва нагоре. Колко? Имате си. А да гледайте си. Ето това.